6 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. Утре времето ще е без съществена промяна. Вятърът ще бъде слаб от юг-юго-исток. Максималната температура ще бъде 8 градуса. В петък ще е предимно облачно. Вятърът ще е слаб от юг-юго-исток. Максималната температура ще бъде 14 градуса. В събота топлото време се завръща. Ще бъде предимно слънчево. Вятърът ще е слаб от юг. Максималната температура ще достигне 18 градуса.